Той е Антон Александров от Института за компютърни науки, изкуствен интелект и технологии Insight. С него ще коментираме не само BGGPT чат приложението с AI, което беше пуснато със свободен достъп тази седмица, но и цялостното разработване на големи езикови модели, както и ползите им за държавата, бизнеса и обществото. Добро утро! Добро утро, приятно ми е. Господин Александров, да поговорим първо за архитектурата на големите езикови модели. Една тема, която по-рядко попада в обществото. Какви са основните стъпки от създаването на LLM? Така, създаването на LLM се разделя на няколко стадии, като винаги започваме от данните, защото това е всъщност най-важната част от това да може да създадеш езиков модел, който да се справя добре. И това е данните, които ще му дадеш. Защото той не може да надмине възможностите на самите данни. Тоест, каквато информация той е получил по време на обучаването си, само такава има вероятност да произведе. От своя страна, той е статистически модел, т.е. обучението му работи чрез статистика и алгоритми, които му помагат да прави връзките между отделните думи в текста и след това да ги възпроизведе на базата на други такива дадени думи. Т.е. когато ние му задаваме въпроси, ние всъщност изместваме статистиката на модела в някаква посока и оттам вече някои думи стават по-вероятни от други. Но в този последен стадий, в който искаме да научим модела да може да отговаря на въпроси, на инструкции, там вече е малко по-сложно, там вече има повече итерации, които не просто даваме, нали, текст на модела, за да разбере езика, ами му даваме различни видове инструкции, за да може да се научи как да го прави и това. Колко голям екип работи по създаването и обучението на семейството от големи езикови модели на български език, по които работите? В Insight сме много хора, които работим по различните вертикали на модела съответно. Данните, модела, чат-апликацията, въобще много хора. Какви бяха най-големите предизвикателства при създаването на голям езиков модел на български език? Например, особеностите на български език, на българската азбука, правят ли процеса по-труден? Да, всъщност изисква използването на нови техники, които ние ще опишем в статии, които в момента приготвяме и ще бъдат публикувани по-нататък. Кажете една нова техника. Съответно, адаптирането към кирилицата е нещо, което трябва модела да му бъде показано по специфичен начин, но предизвикателството най-вече е в това, че няма много данни на български език. И ние всъщност тръгваме от модел, който разбира английски и използвайки вече неговите вътрешни статистики, неговите вътрешни способности, можем с по-малко данни да го обучим на български. Това щях да ви питам и аз, тъй като от години се занимавам с бизнес журналистика, търся най-различна информация в бази данни и публични регистри и ми прави впечатление, че повечето от тях са затворени или да кажем не са много комуникативни, не са приятелски настроени. Ами да, такива данни не сме могли да извлечем, освен ако няма, Insight има също партньорства с някои институции или фирми, които ни предоставят данни за обучение. Обаче от друга страна има изключително много данни в интернет с абсолютно свободен достъп. Но пък от програмисти знам, че в тези данни понякога има много бъгове, много несъвършенства. О, естествено, да. Това е всъщност основен проблем винаги при тренирането на езикови модели, е, че когато им дадем такива разнообразни данни, в тях може да има какви ли не числа, разни символи, които... Нали, може би не трябва да бъдат научени, но въпреки това оказва се, според множеството изследвания, че моделите успяват въпреки всичко да се научат на език. Господин Александров, много често в базите данни се внася информация на PDF. Интересно ми е големия езиков модел. Научихте ли го да чете PDF? Като езиков модел, той чете точно това. Език, текст. PDF-ите сами по себе си са специален формат. Точно за това ви питам. Който може или програматично, или с някакъв скрипт, или че ако използвате на Adobe, съответно софтуера, да го извлечете в текст и след това да го дадете на езиковия модел. Какви според вас ще бъдат ползите за държавата, за държавните институции от
от това семейство големи езикови модели на български език. Вече има практика, предполагам, от други държави. Може да направите сравнение. Ами, ползите са изключително много, но ако мога да дам някои, нали, относително конкретни примери, ако някоя институция или фирма има някаква задача, която изисква генерирането на текст по някакъв шаблон, който е доста специфичен, но пък трябва да се направи на ръка, което го прави трудоемко за някого и отнема време. Може да се специализира модела с няколко примера да се дообучи с, нали, не особено големи ресурси за тази специфична задача, при което вече тя да се изпълнява автоматично, при което единственото, което трябва да направят хората, е само евентуално да прегледат верността, ако това се изисква. Образованието е много важно за развитието на българското общество и българската икономика. Какъв според вас е правилният подход за навлизане на изкуствения интелект в българската образователна система? Тук вече не знам дали съм в компетентността си да кажа как точно да стане, но лично мнение, кажете, да. Бих казал, че би помогнало на учениците съответно, когато имат да напишат есе. Не е да им напише самото есе, което после да предадат, защото на всичкото отгоре е абсолютно очевидно, че е написано от генеративен модел. Ами евентуално да им даде пример или шаблон, или да им даде идеи как могат да представят тази теза, или как могат да се аргументират по-добре. Или ако имат, примерно в литературата, ако имате някакво произведение за анализ, може да дадете самото произведение, моделът ще направи някакъв анализ и оттам вече вие да изберете какво е смислено. Тоест развива критичното мислене в този смисъл. Преди няколко седмици вие дадохте възможност на организациите и бизнеса в България да ползват големия езиков модел, да си го надграждат, да правят съответни инструменти и приложения на тази база. И какво се случи? Кои бизнеси са най-активни в това? Аз лично не съм проследил кои фирми вече са използвали модела, който сме предоставили. Той е със свободен достъп и, както споменах одеве, самите бизнеси могат да си нагласят модела към конкретната им задача. Дали ще тя ще създаването на някакви примерни статии, дали ще създаването на шаблони, дали ще въвеждането на текстови данни в така наречени шаблони. Може да е каквото си представите. Знаете, че вече има специални приложения, използващи изкуствен интелект, които помагат на програмистите. Mm-hmm. Да програмират, да, всъщност, и да кодят. Всъщност нашия модел може да пише и код, въпреки че не е специално обучен за това. Може да му дадете инструкции на български език дори и пак да произведе код, който евентуално може да включва коментари на английски, но и това е възможност. Ако има интерес, можем да създадем и модел, който е специален за код. Но при български език това вече може би не е чак толкова интересно. На какви програмни езици може да коди? Колкото по-често срещани са програмите, толкова по-добър ще е на съответните езици, които ще са Python, C++, JavaScript и други от най-популярните. Големият езиков модел може да служи като основа за създаването на персонализирани приложения. Бихте ли дал един пример? Какво бихте имали предвид под персонализирани приложения? Например, да се вгради в интернет сайтовете на компаниите и да се направи един чат-бот. Да, естествено. Това е точно един от примерите, където бизнеси могат да се възползват, е ако имате някакви базови инструкции, някакви често задавани въпроси, може да точно да обучите модела, да отговаря по-точно на конкретно тези въпроси и да оставите съответно ползвателите на сайта да могат по-лесно да намират информация относно използването на, да речем, съответния сайт или услуга. Коментарите и провокациите след пускането на BGGPT разочароваха ли ви или видяхте и нещо градивно в тях? Ами, естествено, ние гледаме да се научим от това, което ни казват потребителите. Едно нещо, което искам да кажа във връзка с това е, че очакването, че те винаги ще връщат точни отговори, нали, както казах, статистически просто не е смислено.
Ако зададете въпроса кой е и сложите двете си имена, и ако не сте, нали, един от най-известните хора в държавата, моделът ще си измисли съответно нещо, което е най-близко до вашето име. Може би ще ви представи като министър на икономиката през 2005 година или ще каже, че участвате в рок-банда. И на финала насочвам ви към думите на главния изпълнителен директор на NVIDIA, Дженсън Хуанг, че компанията му е готова да помогне на всяка държава да изгради собствена AI инфраструктура. Това ли ще бъде според вас ключовия фактор, който ще даде технологично предимство на една страна спрямо друга в следващите години? Да, възможно е, тъй като видеокартите са изключително важни при тренирането на големите езикови модели и някои пъти при използването им, в зависимост от размера. Така че това е ключов елемент от цялата верига. Благодаря ви много за това участие и успех. Благодаря. Антон Александров от Института за компютърни науки, изкуствен интелект и технологии Insight.